Първото решение, което искам да ви покажа, това е нов тип сравнително за българския пазар хидроизолация. Това е битумна обмазна хидроизолация, която е подходяща за хидроизолиране на сгради в основи. Така. Колегата сега ще започне демонстрацията. Системата се състои от два продукта хидроизолационни. Първо имаме битумен грунт за подготовка на основата. Това, което ще покажем тук, след което имаме две ръце на битумна хидроизолационна смес, която може да се нанася по различен начин, но най-удобно се нанася с маламашка, като в зависимост от водното натоварване, което има сградата, се полага в различна дебелина, за да имаме по-добра устойчивост в зависимост от самото местоположение на сградата. Какво е характерно за този тип хидроизолация и за този тип хидроизолационно решение, което е масова практика в Централна Европа, Германия, Австрия? Първото нещо, което е важно, имаме студено полагане, без да е необходимо газопламъчно полагане или някакъв друг тип механизация. И също така имаме безшевно полагане, тъй като всяка една обмазка получаваме първо без фуги и шевове по отношение на самото полагане. Също така и имаме 100% контактна повърхност, което е изключително важно в случаите, когато има компрометиране на хидроизолация или проблем. Много лесно може той да се локализира и да се отстрани от другата страна, което е основната функция основното предимство на 100% контактна повърхност. Друго предимство, основно на този тип продукти, е, че много лесно могат да се обработят детайли. Тъй като ако имаме входяща или изходяща инфраструктура, тръби, кабели, различни детайли, които са ъгли, които са получили при самата основа, с този продукт много лесно могат да бъдат обработени. Всичко това нещо е описано много добре в нашия каталог Weber Navigator, както в раздела Проблем решение. Също така, това не е едно от основните решения, които предлагаме и препоръчваме при хидроизолиране на основи. Тук са описани, имаме два продукта с две решения, как да хидроизолираме основи. Като двата продукта разликата е най-вече в начина на полагане. Изключително удобно е този продукт, който ще ви демонстрираме днес, е по-подходящ за нанасене на вертикални основи, тъй като се нанася с маламашка, работи се много лесно. Един майстор може да отработи над 120-130 квадрата на ден, естествено в зависимост от уменията на самия майстор. Другия продукт, който имаме, той е също така на битумна основа, абсолютно по тази схема и тази технология се нанася. Разликата е, че той е с по-рядка консистенция и може да се нанася с валяк, което има много по-висока производителност при работа на хоризонтални основи в плочи, и в двата продукта правят изключително бързо и лесно хидроизолирането в основи. Тъй като тук сме ограничени във времето, ще пропуснем технологичните престои, но аз ще се опитам да ги обясня. Имаме грундиране, първия слой, който се нанася, след което се изчакват 24 часа. Обикновено, естествено, в зависимост от климатичните особености, температура, влажност на въздуха, тези срокове могат да варират, след което се нанасят два слоя хидроизолация. Всичко това, което днеска показваме, е подробно описано като технология. Първо е описано в раздела Проблем решение на Weber Navigator, а също така всеки един продукт е описан сам по себе си, като технически характеристики, особености, също така и каква е технологията на полагане и спецификата на всеки един продукт по-отделно.
Това, което е интересно за този продукт и което всеки един от вас ще има възможност да се убеди, е колко лесно се нанася. Много често колеги се правят сравнение с мармалад, с шипков мармалад или с такъв тип кремообразни, леки за нанасени продукти, които всеки един от нас е сблъскал в ежедневието си. Така, след като на практика след като грунда е изсъхнал, представяме се, че вече са минали 24 часа, се нанася първият слой на хидроизолацията, която в случая имаме равна повърхност, която сме дали за демонстрация като гипсокартон, но знаете, че основите след кофража има доста неравности. Първата ръка се нанася, обира се с гладка маламашка и се търси максимално, как да кажа, да върви по повърхността на основата. Сега колегата тук ще покаже с маламашката как се обира, буквално става с дебелина, която е под 1 мм, за да може да запълни всички неравности. Така, на нас е изключително лесно, изключително бързо. Самата хидроизолация е с олекотена, с полистиролни частици вътре, които дават допринасят за тази изключително обработваемост, за която коментираме. Тъй като тук имаме необходимост за постигане на постоянен слой, за да гарантираме хидроизолационните качества на продукта при високо натоварване, начинът, по който се регулира дебелината на слоя при нанасянето на втория основен слой, става по същия начин, както мога да дам сравнение с шпакловка при топлоизолационни системи. Нанася се на гребен, който нанася необходимото количество слой по цялата повърхност, след което се заглажда. Друго характерно нещо за този продукт и за тази система е, че може да се нанася при сравнително влажни основи. Тоест след декофриране не е необходимо да изчакваме пълно изсъхване на основата, е необходимо да минат седмица-две, така че влажността в повърхностната влажност в конструкцията да е под 15%, след което може вече да се нанася самото покритие. Ето, виждате колко бързо, колко лесно се нанася самия продукт. Това е първата ръка. Сега тук вече в зависимост от различните степени на водно натоварване, където е разположена самата сграда, имаме няколко начина на завършване на самата хидроизолация с втори слой. Първото нещо, трябва да съобразим дебелината, и второто нещо, което трябва да съобразим, ако има риск от високо водно натоварване, трябва допълнително да се армира с геотекстил или с алкалоустойчива стъклотекстилна мрежа. Това е допълнителна армировка, която задължително се полага и на всички места, в които имаме връзка между бетоните, което ще рече, ако примерно вертикалният бетон не е лят наведнъж, което се случва понякога, също така на вътрешни, външни ъгли по същия начин се вгражда стъклотекстилна мрежа, която допълнително да армира. За разлика от много други типове продукти, този продукт се нанася точно толкова лесно, колкото изглежда. Както колегата в момента с лекота го обработва. Обикновено втората ръка се нанася след изсъхване на първия слой, за който е необходимо не повече от 48 часа. Естествено, в зависимост от дебелината ако има кухни, които е нанесено на по-дебел слой. Също така, нещо, което е важно, как се следи дали изолационният слой е изсъхнал достатъчно, за да може да се полага
защитата с HXPS, дренажна мембрана и да се подготви хидроизолационния слой за обратен насип. Правят се такива мострини тела със същата основа, защото тази хидроизолация може да се нанася и върху бетон, и върху тухлена зидария. И в двата случая трябва от същата основа, която е на обекта, се правят мостричка със същата дебелина и се режат, така да се каже, парченца, които в дълбочина от това мострено тяло да придобием представа как върви процеса на съхнене на нанесената хидроизолация. Виждате, леко кафеникава е сместа в момента. При изсъхването си тя придобива вече абсолютно черен цвят, т.е. имаме и разлики в цвета, което допълнително ни помага да различим кога процесът на съхнене е завършил. След този слой вече приемаме, че хидроизолирането е приключило. Задължително трябва да се защити от механично нараняване при правене на обратния насип в основите. Това, което се прави със същия материал, се лепи на практика и HXPS-а. На топки, в зависимост от големината на листовете, 6-8 топки, колкото е необходимо, със същия материал се лепи предпазния HXPS. Върху него се слага вече дренажната мембрана и на практика хидроизолационният слой в основите е готов и може да се премини към полагане на обратният насип. Така, има ли желаещ някой да дойде да пипне продукта? Противно. Заповядай. Цапа ли? Не, цапа. Трябва да сме внимателни, но той се нася много лесно. Сега колегата ще даде една мала машка. А да го нанасям? Ами, колегата ще асистира. Лесничко да се нанася на върха. Лекичко. Колко лесно Той за жени става. Да, абсолютно. Без никакъв проблем. Вие се справите прекрасно. Да не сте изпълнител в някоя фирма за хидроизолация. Родено ми е. Да. Виждате колко лесно. Дамата се справи прекрасно. Заповядайте. Продуктът, който ще демонстрираме е WeberTech SuperFlex D2, който е подходящ за редица приложения в строителната практика. Като основните характеристики, които имаме при този продукт е, че имаме реактивно свързваща хидроизолация. Какво означава това? Това означава, че освен чисто хидравличното свързване на цимента, освен чисто химичното залепване, което имаме на полимерната дисперсия, имаме протичане на химическа реакция между циментната компонента и между полимерната компонента, която използваме. Така че имаме един продукт, който има гарантирано време на свързване, което е много важно особено в обекти, в които имаме лимитирани срокове на завършване. Гарантирано може на другия ден да започнем да работим. В голяма част от случаите и нанасяме един върху друг. Слоевете само с 4 часа разлика. Може да нанасяме тази хидроизолация върху метални повърхности, може да я нанасяме върху стари битумни повърхности, може да я нанасяме върху всички типични за строителството минерални основи, гипсови, цементопясъчни основи, керамични, тухлени зидове. След изсъхване самата хидроизолация е изключително еластична и може да поеме движенията в основите. Както знаете, еластичността на хидроизолацията има няколко функции. Първото нещо е, че тя осигурява при движение на основата, осигурява непрекъснатост на слоя хидроизолационния, така че да не се получи компрометиране на хидроизолацията. Втората функция
Това е когато имаме напрежения, които се акумулират от разликата в линейните разширения на повърхностния слой, който са плочките и лепилото, което винаги заедно с тази хидроизолация трябва да се използват еластични лепила за плочки. И основата, която може да бъде замазка, може да бъде бетонна основа, но те имат първо различна температура, по различен начин се променят температурите и след което имат различен коефициент на температурно разширение. Обикновено този тип и керамичните плочки и бетонните плочки, те не са еластични материали и свързващия контактната повърхност между тях, в които са лепилото и хидроизолацията, трябва да бъдат изключително еластични, за да могат да компенсират тези разширения без да се случи отлепване на покритието. Ето виждате с колко лесно с четка се нанася. Прекрасно се нанася и с маламашка, в зависимост от различните способи и различните нужди, които има на обекта. Също така могат да се направят много добра производителност. От порядъка над 100 квадрата хидроизолация на ден може да се положи. Задължително се полага на 2 слоя. Когато се нанася с четка, се използват същите принципи за хидроизолация, както при стандартните цементни и цемент-полимерни хидроизолации, а именно, че винаги в едната посока, когато се нанася с четка, като първия слой се нанася в една посока, винаги всички движения на маламашка на четката, както са ето тук, са направени в хоризонтална посока. Втория слой, след като изсъхне, трябва да се нанесе, като движенията на четката са по вертикална посока. Това осигурява влизане на хидроизолацията в абсолютно всички пукнатини и неравности на основата. Както знаете, в строителната действителност няма такива идеално равни основи. Също така, тук в зависимост от приложението, защото този продукт е универсална хидроизолация, може да се полага както в основи, може да се полага при вътрешно хидроизолиране, когато имаме компрометирана хидроизолация и имаме теч, образно казано, в мазето и искаме да си решим проблема. Този продукт върши тази работа. Също така, когато имаме хидроизолация на мокри помещения, перфектно. Когато имаме хидроизолиране на тераси, особено внимание ще обърна на приложението на покривни тераси или тераси, под които има жилищни помещения, които, за съжаление, в голяма част от обектите, които се завършват в България, след няколко години се компрометират и има проблеми. Точно с тази система и с този продукт гарантират една защита на жилищните помещения. В тази връзка, пак в зависимост от приложението, този продукт се армира с стъклотекстилна мрежа, която да гарантира по-голяма устойчивост срещу напукване. Тоест, ако се представим, че имаме слягане, знаете, нови сгради, които буквално в рамките на една година трябва да се завършат и хората да се нанесат вътре, с този един продукт, с армировка в критичните зони, гарантира, че дори конструктивни пукнатини до 1 мм могат да бъдат премостени и да се решат от този един продукт. Виждате вече този слой е започнал леко да изсъхва, което показва на практика колко бързо стяга. Най-важното нещо е, че този един продукт и изсъхнането на този един продукт не зависят, тъй като са на база на химическа реакция, не зависят от атмосферните условия, което означава, трябва да са позитивни температури, т.е. над 5 градуса, но дори и в есенно-пролетния период, когато имаме висока влажност и ниски температури, на другия ден няма да имаме проблем да продължим с строителните работи.